Коя част управлява любовния ти живот? Жената, която се страхува да се довери, или момичето, което още чака баща си да я избере? В любовта това изглежда така. В началото си магнетична и уверена. После започваш да се съревноваваш. После се страхуваш, че не си достатъчно желана. После се отдръпваш, за да не изглеждаш зависима. Ту контролираш, ту се нуждаеш, ту воюваш, ту чакаш да бъдеш спасена. Мъжът до теб често се обърква, защото и ти си объркана. Това е вътрешен разцепен модел. Амазонката в теб казва: няма да разчитам на никого. Вечната девойка шепне: моля те, избери ме. Обикновено в основата стои сложна бащина рана. Бащата е бил или емоционално недостъпен, или разочароващ, или те е идеализирал по начин, който те е поставил на пиедестал. Детето не може да интегрира това и създава две стратегии. Ще бъда силна, за да не ме наранят. Ще бъда специална, за да не ме изоставят. Дълбоко в теб има конфликт. Ако имам нужда, съм слаба. Ако не съм специална, не ме обичат. Истинската зрялост започва, когато спреш да се люшкаш между бронята и трона. Затова те питам отново: коя част управлява любовния ти живот? Амазонката или вечната девойка?